хора. И това добре, всеки един трябва да го знае. Ако аз съм избирател на Възраждане, пак ще попитам. Без американците не може да се управлява, и Костадинов го казва. В смисъл, те са навсякъде. Те са навсякъде и влияят върху всичко. Това дори не преговарят. Така. В един момент Костадинов иде на власт и управлява без американците. Uh-huh. Извинявай, малко когнитивен дисонанс виждам тук. Защо? Ами защото. Защото просто ще изакуваме обществото. Всички тези хора, които през 30. Ще излекуваш обществото. Да, ще изакуваме обществото. Знаеш ли как? Как? Всички тези хора, които последните 30 години, които ти много добре познаваш, обучени, отгледани, отхранени, откърмени буквално. От цицата на Америка. За България. Всички тези хора трябва да бъдат показани и разказани на обществото като такива. Когато ние внесохме законопроекта за регистрация на чуждите агенти, ти сам си свидетел за това какъв нистов война стана. Защо? Не. Защото изваждаш всичките тези на свето. Защото те са свикнали да живеят в една... Мисля, че... С едно свое амплуа, пък всъщност не са такива. Американците може би така трябва да се преговарят. Да отиди и се кажа така, вижте, дайте престанете вашите хартутици да ги храните и ще се разберем по някакъв начин. Просто вие наистина сте хартутици, убивате държавата. Може ли да престанете да ги финансирате, за другите неща ще се разберем, а наистина равнопоставено да държавнически. Ти разсъждаваш така, се едно те мислят по някакъв начин за нас. Разбери, а ти разсъждаваш така, сякаш пък изведнъж ще изчезне Америка. Не, напротив, не е така, напротив. Напротив. Само, че в момента знаеш ли какъв е нашия шанс? Шансът ни е в това, че имаме едно много сериозно разместване на геополитическите пластове в световен мащаб. И то случва пред очите ни. Тектоничните в момента плочи на историята се движат, което много рядко се случва. Как Костадинов ще се възползва от тази тектоника? Ако... Ще ни закараш отново в, не. В влиянието на не. Евразия? Най-висшото изкуство в управлението на държавата е не е да се включиш в друг съюз, не е да смениш съюзите, mm-hmm. защото сменяш просто една форма на равноправие с друга форма което на равноправие. Което направихме ние след 90-та. Точно така. Така. А да създадеш свой собствен съюз. България има потенциала да направи това нещо. Да? Колкото чакай да ти звучи невероятно. Чакай да повдигна вежди. Да, ами ето, винаги какъв става е така. Тоя, добре, бе, какъв е този потенциал? Обясни ми го. България огромен. Има потенциала... Да, огромен. Огромен. Първо, нека географски да... потенциал. Естествено, че е географски. Естествено. Ние сме в центъра на Балканите. Разкажи ми. Ние сме в... Не, разкажи. Между другото, ако погледнеш създателя на науката геополитика, той е един англичанин, по-скоро англосаксонец, защото работи в Съединените щати, казва се Харолд Макиндер. Той създава една концепция за няколко свята, които се контролят един друг. Нали? Като в сърцето на геополитиката е Хартланда, т.е. сърцевината на територията, а около нея е периферията, която обикновено е контролирана от океански сили, така да го кажа. Нали? Той казва, че благодаря... Това е писано края на 19-ти, началото на 20-ти век. Неговата концепция е така. Той казва, ще има винаги сблъсък между тези, които контролират Хартланда, които са Русия и Германия, казва той, и океанските сили, които са Съединените щати и Великобритания. Да. Което и до сега е факт. Това е писано преди 100 години. Ние се намираме в своеобразния Хартланд на в която Балкани, Германия изпосталяла и изчупена и е подчинена на американците. Ние се намираме на територия, която ако бъде управлявана добре и която ако успее да намери партньори в Европа и Азия, може да създаде много сериозна мрежа от съюзи, не един, а съюзи, с които да гарантира не само своите национални интереси, но интересите на европейския югоисток и на Европа като цяло. Хубаво звучи, доста общо. Съюзи, при положение, че отдолу имаш вече 100 милиона Турция. Какви съюзи? Първо не е 100 милиона, все още. 80-90 отиват. Така, второто нещо, което е, тази Турция има много сериозни проблеми. Първо икономически, второ религиозно, трето етнически. Тази Турция, нека да не забравяме, че първо е 80 милиона, не е 100 милиона. И второ, има повече от 25, да не кажа близо 30 милиона кюрди. Това е огромен проблем. Да. Така. Отделно има все по-нарастващ брой сирийци, араби. Тя си има по принцип свое собствено арабско малцинство. Отделно от сега, от това всички тези няколко милиона, които влязоха, ни натвариха още повече. Mm-hmm. Да не говорим, че на изток има едни малки малцинства, които обаче не се знае дали в момент няма да се решават, като хемшинлите, които са арменските помаци, хемшинли се казват, арменци мюсюлмани. Лазите, които са грузинските помаци, грузинци мюсюлмани, защото грузинци по принцип са православни. Да не забравяме, че вътре в самото турско общество има турци, които не се смятат за чисти турци от другите турци, защото са шиити, алевите, алиани, алауити, както искаш още ги наречи. Те са 10% от населението, сиреч 5, 6, 7, 8 милиона, никой не може да каже колко точно, на които редовно, между другото, турците, сунитите им палят техните храмове и така нататък. Разцепи ги, ясно. Турция разцепи на всеки, това ми казваш. Окей. Не, друго искам да кажа. Никога, никога една държава не изглежда под повърхността така, каквато е над повърхността. Ясно. А ние разглеждаме много инфантилно, както нашите сели, така и нашите господари. В България за последните години се извърши една тотална
инфантилизация, едно тотално опростачване, както на обществото, така и на политиката. И затова, като казах преди малко, че ние сме единствените, които се занимаваме с политика в този парламент, имах точно това предвид. Защото като тръгнем да говорим този разговор, няма с кого да го водиш, срещаш празен поглед. Те не те разбират. Те не знаят за левите. Не знаят, именно. Ма не само човеко. Да. Разбираш ли? Те не се вълнуват от тези неща. Няма, България няма своя собствена външна политика. Като ми защото кажа, тя опростиха до ЕС. Именно. Ето за това друго говорим. Друго няма? Нищо нямаме. Ние нямаме своя економика. Да се върнем на Съюза, Костадине. Да. Знаеме какво нямаме. Съюзът, като аз ти казах, че отдолу ни дебне една така южна Турция, нали? Да, съюзът къде е? Говориш ли за Вишеградска четворка? Ние сме съюзници, това е добре. О, добре е, слава Богу. С тази, която ни дебне. Да, и винаги е така. Те, Гърция и Турция също са съюзници. Ние 14 век също бяхме съюзници за кратко. Нали знаеш как приключи този лоша съюз? Лоша работа, така стават нещата. Чакай де. Вишеградска четворка е потенциални съюзници ли са? Перфектни отношения с тях. В петък, между другото, посрещах една делегация от партия Наша Родина, която беше в парламента, парламентарна делегация от техния парламент. Към са съюзите, към които ще ни закачиш? Ами ето, почвам да ти говоря. Вишеградска четворка, казваш ми веднага, ти казвам. Аз го казах пръв. Ти следващите съюзи кои са? Това е едно начало само. Следващите съюзи. Имаме други държави в Европейския съюз. Триморие, което е антируска концепция. Не, не, явно. Триморие не е съюз. Не. Триморие е един санитарен пояс, който между другото е копия на една концепция на Пилсудски, маршал Юзеф Пилсудски, който командва диктатора на Полша между двете световни войни. Това, което е написал Пилсудски за един санитарен кордон, който да отделя Западна Европа от Русия, т.е. Съветския съюз, и който кордон да се командва от Полша, го направиха американците сега. Нищо ново. Изступаха от... Всъщност... Това се нарича прометеизъм. Поляците така го наричат, защото Пилсудски обичал да казва, че поляците са като Прометея на Източна Европа. Те са донесли така факела на цивилизацията там. Доста самохвално от тях. Самохвално, но от друга страна, участието им в битката при Виена срещу турците, и мисля, че има отражение върху нас. Варненчик също. За съжаление няма в интерес на истината. Да, Варненчик има. Поне ги спират пък, на леко ниво. Но продължи си мисълта. Но пък Варненчик е повече унгарски, отколкото полски крал. Така. А иначе той самия е литовец по происход. Леко трябва да свърши. Малко да, затова е явно този кордон, който ще се прави от Литва надолу. Съюзи може всячески да има. Първо с държавите, които Русия. Искат... Ти сега избягваш Русия, може напротив, би да не се изложим. Напротив, и с Русия можем да има съюз. И аз винаги съм го казал, Русия може да ни бъде само съюзник може, и партньор. Ако има съюз между Русия и Германия, това, което всячески се опитва да избегнат американците. Как ще направиш съюз с Русия, едновременно стави с Европа, как стана? Как ще стане? Ами с майсторлук става тези работи. То не всеки, точно поради тази причина не всеки може да го направи това. Ако беше толкова лесно, Бисмарк щеше да се ражда веднъж на всеки месец. Ама Бисмарк се е родил в германската история веднъж на 1000 години. Е? Така. И в резултат на това създаде втория германски райх. Така че не винаги нещата изглеждат толкова прости. Трябва да имаш необходимите. Определено не са прости. Никак не са. Но и не са невъзможни. Зрителите не искате да ги опростиме малко повече от ти ги. Но и не са невъзможни. Не, напротив, нищо не осложнява. Не са невъзможни. Светът е изключително динамичен. Ние може да имаме отношение и с Китай. Китайската република търси, и то търси усилено път към Европа. Защото знаеш, че с нея се води една прикрита европейска. Една прикрита европейска търговска война, която се води, която е абсолютно безсмислена. И да, ние се срещнахме с китайците, защото трябва да се водят разговори. Защото врагът на твой враг трябва да е твой приятел. Защото това е логично и съвсем нормално. Обаче ние нямаме такива хора в нашата политика, които да мислят по този начин. Те не мислят комбинативно за политика. Те мислят комбинативно за крадене, за схеми. Те мислят комбинативно за Gemcorp, за Литаско, за как сега тук ще докараме един танкери, които ще бъдат на 8, 9, 10 пъти по-скъпа цена газа от този, който ни кара Газпром, за да можем ние да приберем едни пари. Затова са добри. Разбираш ли? Но всичко останало, те затова те не са политици. Те са елементарни, комбинативни кръци. Мисля, че освен, че говори срещу колегите си, мисля, че за първи не път... Не колеги. За първи път ви представям Костадинов геополитик. Мога да ми се подигравате, но аз чувам някои неща, които бих искал да чуя от Борисов, примерно. Той какво мога да каза Пилсудски? Нищо. Борисов? Не само той. Виж, това е, аз затова ти казах преди малко. Ако не знаете кой можем... Пилсудски, той ще ви каже. Който е единственият човек, победил руснаците. Да. Поляк победил руснаците. Да. И който е бил преди това офицер в руската армия. Да. Парадокс. Защото тогава той е бил руски поден. Да. Големият проблем е, че този разговор няма с кой да бъде воден в парламент. Ти затова казваш, колеги, ние нямаме колеги там. Аз имам съмишленици във Възраждане и някакви други там, които получават заплата също като мен, като народни представители. Значи по много канали не колеги. Разбирам, че там нивото е изключително профанско. Да, така е. Защото се явно тези верни хора, които избират партиите,
те са я роднини, я подчинени по някакъв начин, я вербувани по някакъв начин. И те, не, зависи, зависи. И те са от много така... Абе, прости са там хората, ще го кажа, защото чух как се говори. Видях изненадата и на Ицо Хазарта, примерно, от друга страна, нали? Той също мисля, че е някакъв все пак ум. Ага, интелектуалец, голям. Ами да, той е най-добрият поет на съвремето. Сега съм го казал това. В интерес на истината, добри са му... Разбира се. Добри са му песни. Но той отива там, както и други хора ми казват, отиваме там и очакваме някакво ниво. Там са псовни подхилквания и бъркане в носа в крайна къде. Да, не, ама те какво ниво показват? Същите тези, които... Това казвам, а за няма това... ниво. Ама да, ама за да кажеш, че няма ниво, ти на своя ред трябва да покажеш ниво. За да може да се направи сравнението. Така, ама това поне е рапър, мога да показва средни пръсти. Аз това не, чак толкова не го обвинявам. Повярваме, в парламента е пълно с хора, които могат да показват средни пръсти. Те общо взето и заради това някои от тях станали депутати.